За всички тези нарушения бяха съставени 29 броя акта и 9 броя фиша. Точките, на които се извършваше контрол, бяха 15, бяха обявени в интернет страницата на ОДМВР Благоевград. Съответно, бяха констатирани и 24 други нарушения на закона за движение по пътищата. Разкрито бе и едно криминално престъпление в Банско. За наша радост, при провеждане на операцията имаме констатирани само 6 леки пътно-транспортни произшествия с материални щети и само едно тежко пътно-транспортно произшествие с един ранен. Общо взето, вижда се, че ефект от операцията има и това е липсата на тежки пътно-транспортни произшествия. Нямаме фрапиращи случаи в рамките на около 20 до 35 км превишена скорост. В зависимост от точките за контрол. Там, където има ограничение 60, съответно около 20 км. В населено място, знаете, ограничението на скоростта е 50, там съответно превишенията са 10 до 20 км в час. С чуждите граждани, съгласно закона за движение по пътищата, се издава веднага наказателно постановление от административно наказващия орган. Т.е. при спиране и констатиране на такова нарушение, чуждият водач, т.е. водачът без постоянен адрес в Република България, защото има и доста водачи, които имат постоянен адрес в Република България, се отвежда до най-близкото районно управление на МВР, в случая тук в областната дирекция, и съответно се издава наказателно постановление, което му се връчва, и това е процедурата за водачите без постоянен адрес. Нямаме тежки произшествия с сериозно ранени и убити граждани. Мисля, че е оказала ефект. Тази работа за контрол на скоростните режими ще продължи и за бъдеще, като, пак казвам, ще се увеличи броя на санкционираните и констатираните нарушения след промените в закона за движение по пътищата.